юдаизъм, Тората, евреите и забраната за убиване на мирно население. Кога е позволено обаче? И така, здравейте! Тук в това видео ще разгледам една много важна и деликатна тема, как юдаизмът и неговите свещени текстове, включително Свята Тора и неотменната част от Тората, която е Кабала, тайната вътрешна Тора, разглеждат забраната за убиване на мирно население. Ще говорим за морални и духовни принципи, които стоят за тази заповед и кога според емуна, начина на живот според Тората, това нещо може да се наруши. Заповедта не убивай в юдаизма. Тората, която е основен свещен текст на юдаизма, изрично забранява убийство на невинни хора. Има истории, които са в мидрашите, докато са обхождали град, който е с големи стени и са водили битки евреите. По тъмно време, вечерно време са хвърли вода и храна за старци, баби, жени, бремени, вдовици и деца. Не за войниците. Тоест, те си им помагали. Те си искали да водят битка само с врага. Тората, която е основен свещен текст на юдаизма, изрично се забранява убийство на невинни хора. Това е една от 10 Божии заповеди и е фундаментален морален принцип. Убийство на мирни граждани е строго забранено в юдаизма и се разглежда като тежък грях. Но какво се случи, когато мирните граждани се използват като жив щит? Хамас, Иран, Хизбула, къде ли не? Според юдейската традиция, ако някой използва невинни хора за да прикрие своите военни действия, тези хора вече не са просто невинни жертви, а са участници в конфликта. Няма значение дали е бебе или дали е старец на 120 години. Това е много тежък морален и духовен въпрос. Тялото като съд на душата. Кабала е духовната перспектива. Кабала е мистично учение на юдаизма. Тялото се разглежда само единствено като един съд, който пребивава душата. Душата е безсмъртна и свещена, а тялото е нейният временен дом. Унищожаване на тялото означава и страдание на душата. От пророците в Танах на Ваимите знаем, че нечестивите и злонамерените хора, които причиняват зло и страдания, са подложени на Божие наказание и унищожени. Това обаче не означава, че всеки човек може да бъде убит. Безразборно моралният закон е много строг и изиска справедливост и преценка. Кога може да се наруши тази заповед? Не убивай. Юдаизмът признава, че в определени ситуации, като война или при самозащита, каквато е реално, може да се наложи да се наруши тази заповед. Това обаче става само когато мирното население е използвано като щит и по този начин то става съучастник. Убийството е необходимо за защита на живота на други невинни хора. Действията са в рамките на справедлива и морална война, която има за цел да защити и спаси. Не забравяйте кой е Бог и какви са неговите мисли и промисли. И той каза: моите мисли, моите думи и още каквото правя не е това, което вие си мисли, че като това Венци Ангел от Чикагото, тази маймуна, къде е поснала там за Минджаб, където там 120 деца били умряли. И там не са допуснати никакви медии и никакви организации от цял свят. Никой не отива реално да провери точно за какво става въпрос. Дали са 120 или 2. Дали по това училище не е имало пак военна база, където там да се разиграват някакви военни стратегии. Убийство е необходимо за защита на живота на други невинни хора. Действията са в рамките на справедлива и морална война,
която има за цел да защити и спасява. Това са изключителни случаи, те изискат много внимателно разглеждане и преценка от духовни и морални авторитети. Заповедта "не убивай" е една от най-свещените в юдеизма. И те не биха си позволили, ако беше така, до сега щеха просто да изравнат Газа с земята с фадроми, а не вод война 3-4 години. Но парче земя, дет могат го изринат. Но какво правим, като всички тези другите им съпорстват? Те са съучастници. Така че дали ще мрат или няма да мрат, си зависи от тях. Да им беше възможност да се изметат, да се махнат, да се изнесат по лагери, за да бъдат спасени. Който се усетил и се е махнал, спасен, и който не, ето го резултат. Но тук става въпрос за Иран. Когато САЩ и Израел нападат за първи път Иран, и една са тежък удар върху различни цели, където естествено там задължително трябва да има и мирно население, защото евреите многократно във времето, когато са тръгвали да извършват такива мисии и те виждат как пред сградата е пълно с цивилно население, се отказват да обстрелват тази сграда, в която вътре има наистина не гангстери, не престъпници, а главорези, убийци. И те се отказват. Но идва момент, в който обаче просто няма начин. Хашем, Свети Израилев, има моменти, в които може да допусне и това да се случи. Не гледайте тялото, гледайте душата. Заповедта "не убива" е едно от най-свещените в юдаизма заповеди. И тя подчертава самата ценност на система на всеки човешки живот. В същото време юдейската традиция признава сложността на този наш реален свят и възможността за изключение, когато невинни хора са използвани за щит или като е необходима атака при самозащита. Това е на тема, която изиска много дълбоко разбиране и уважение към живота на духовните принципи. На мен лично хич не ми пука, ма хич не ми дреме и никак няма ми дреме за никакви иранци от мало до големо. Така пишат пророците, така казва Торът, така казва Танах, така казва Хашем. А след като казва Хашем, то е авторитет. То е номер едно, то е хат, то е амет, то е истината, то е всичко. Естествено, съчувствам, нормално е да се съчувства под някаква форма на тези бащи и майки, ако има някъде там загинали деца или други хора цивилни, което никак не е приятно, но това вече се случва хиляди години. Това не е нещо, което е нещо ново. Така че този Венци Ангел от Чикагото да вземе чепа, големия чеп от хубавия секс-сел, един голем чеп и си го заврал задника, да си наби още наистина тръните на главата, които си ги е сложил, и се прави на клоун, да му прокапе кръв от главата, да повераме, че верно мога то да е верно новия Исус. Абсолютен глупак, загубеняк и абсолютен, той е по-тъп и по-прос и по-лукав от този Стоян, кой беше този психопат, къде са на домашен арест в Бургас. Ако все пак сте разбрали за какво ви говоря, тук не става просто да ме харесвате, ни да ме лайквате, ни да се абонирате. Нито искам да ми споделяте. Но всеки, който това видео го изслуша и някакси вътре в себе си може да го схруска, да го сдъвче и да го глътне, да, в началото ще ви горчи. Ама после ще ви сладни. Бази на безмери мало американски самолети Иран заплаша в момента България. Да си ебат путката май на шибаните иранци. Харесваха ми как играт на световното. Да, като футболисти.
Но от политическа гледна точка, Тората е ясна. Тези няма да ги има. Тези по-нагоре Вавилон, по-надолу гърците и най-долу християнството. Барух Ашем. Амен. Книгата на Даниил, 2 глава. 3 глава. Четете ги, бе, хора. Що не четете, бе? Езекил 25 относно Едом, относно християните. През ръката казва на моя си народ Израел, аз ще отмъстя за цялото зло, което вие сътворихте върху моя народ. Юдеите, евреите. Барух Ашем, амен. Бог е един и освен него няма никой друг. Шма! Започнете да слушате и започнете да разбирате, за да придобиете знание. Когато имате знание, оттам нататък няма ви пука. Въобще. Барух Ашем, амен.